Здравейте на всички! Днеска с едно видео ще отговоря на два въпроса от две различни дами, които са блондинки, до бяло русо са стигнали. Това е било тяхното желание за много дълго време, но след като са видяли, че косите им са се разрушили буквално, са решили да преминат към друг цвят. Доколкото разбирам, едната дама вече си боядисва косата с боя, без да включва обезцветяване, само може би един или два пъти в годината, просто така отгоре прегледах въпроса, си вкарва така кичури, т.е. обезцветява се частично косата, а другата дама просто в момента повече се страхува така да пипа косата си, защото вижда, че тя е в окаяно състояние и се чуди по какъв начин вече да възстанови нейната коса. Всички знаете, че стигайки до бяло русо, буквално разрушаваме структурата на косата си, защото бяло русо това не е цвят, това е просто унищожаване на пигмента, който го има вътре в нашия косъм. Ето защо косъм остава кух, разрушен и след това и да искаме да сменим цвета, съответно или няма да хване, или пък съответно корена ни ще изглежда по един начин, дължините по коренно различен начин, като цвят, така че трябва да ви кажа, че след като дълго време сме били буквално до бяло русо, много трудно бихме минали на нов цвят. В смисъл не, че е невъзможно, просто малко по-трудно бихме минали. Колкото е трудно да изсветляваме косата, толкова е трудно и да потъмняваме косата, когато вече имаме на лице именно такъв проблем. Сега, първото нещо, което трябва да знаете, когато преминете от обезцветяване на боя, е, че боята не може да изсветлява толкова колкото реално супрете, които благодарение на тяхната помощ, нали, съответно можем да изсветлим 7-9 тона и така нататък. Така че боите няма такава сила. Боите обикновено могат да изсветляват до 5 тона, при някои много агресивни могат да стигнат и до 6. Почти по принцип е невъзможно. Нали, до този момент, сколкото и агресивни бои да съм работила, стигаме до 5 тона. Другото нещо, когато тръгваме да изсветляваме косата с боя, всички сте забелязвали, че горната част е по-светла, вътрешната част на косата е по-тъмна. Защо се получава това? Защото в повечето случаи, когато примерно правим диагностика на косата, винаги гледаме отгоре. А отгоре аз много пъти съм казвала, когато гледаме само отгоре, т.е. горната част на косата, сега няма как да покажа, тъй като буквално съм зализала на много, но гледайки горната част на косата, първо трябва да знаете, че там винаги с 1 до 2 тона е по-светла косата и то благодарение на слънчевите лъчи, UV лъчите, те изсветляват косата. Така че когато правим диагностика на косата, трябва да погледнем винаги вътрешната част, тази, която не се огрява от слънцето. Защо? Защото когато по принцип, примерно аз имам естествен корен, да речем на ниво, отгоре виждаме, че е шестица. Обаче, ако не обърна внимание и не погледна вътрешната част, която всъщност тя ще ми покаже какъв е основният цвят, т.е. естественият ми цвят, там може да бъде на ниво 4. И да, повярвайте ми, може да има такава голяма разлика. Ето защо, когато аз тръгна, примерно да изсветлявам горната част, с 5 тона, с помощта на ултраизсветлители и така нататък, реално там ще постигна горе-долу желаното от мен ниво, но пък надолу реално няма да постигна именно това желано ниво, защото едно е да тръгна от ниво 6, като добавим 5 тона, тук стигаме до 11, а едно е да тръгна от 4, вдигайки 5 тона ще стигна до 9, което съответно буквално ще бъде като патешко жълто. Сега, проблема идва в това, че когато ние вече сме били обезцветени и сме стигнали до бял, дори да не виждате толкова много в корена, реално близо след този корен до бяло русо винаги ще прави разлика. Единственият начин е да направите предпигментация надолу по дължините, които са бели, съответно да потъмните малко тази зона, т.е. да се добави жълт пигмент и по този начин след това да се боядисва цялата коса и да се изравни. Но това е според мен единствения вариант, който ще ви свърши работа. Т.е. трябва да имаме предпигментация на дължините, пак ще кажа където е бяло русо и вече след това да се боядисва и да се изравни хубаво самото русо.
Разбира се, това в никакъв случай не може да го постигнете поне, ако нямате нужните умения на фризьор и колорист, не може да го постигнете в домашни условия. Тук вече задължително трябва да работи фризьор. Така че това ви е единствения вариант. Но трябва да знаете, че избирайки винаги да работим с боя, всъщност това, което винаги трябва да имаме в предвид, че боите могат да изсветлят до 5 тона. Така че не е невъзможно да стигнете до бяло-русо, но много зависи в крайна сметка какво е нивото на нашата коса, на нашата естествена коса и оттам вече да преценим колко можем да вдигнем. Що се отнася до това, ако вече косата ми е разрушена, ако вече аз имам на лице една късаща се коса, разрушаваща се коса, пак казвам, много хора казват, аз имам бяло-русо и косата ми е здрава. Няма да споря. Но в случая за мен аз също съм виждала, също правя такива коси, а реално там вече коса много изтънява. Много изтънява, така че няма нищо общо с една естествена коса. Когато имаме на лице вече такава коса, задължително винаги работете и използвайте кератинови продукти, защото там реално косата ви се нуждае повече от кератин. Така че много повече маски, много повече грижа и нещо много важно. Момичета, когато поддържате русо, трябва да ви кажа, че това е един от... да си блондинка, това е най-скъпото реално в салоните. Ако искате да имате здрава коса, руса коса, платиново рус, уникално много поддръжка. В смисъл, постоянно терапия, много продукти, много грижа, правилни продукти и така нататък. Пресата забравяте, сешуарите забравяте, смисъл, ако наистина просто вече не искате да ви се унищожава косата, всякаква такава термична обработка просто забравяте, защото тя допълнително кара косата ви да изтънява. Така че това е от мене. Общо взето, само по такъв начин ще си постигнете един хубав цвят и по-здрава коса.